Здравейте, аз съм Иван и тук с мене Васко. Да. Вижте, ние сме голи знаковци. Имаме полшинки за невидимост и храна. Какво ще правим? Ще дебнем хора. Ще ги плашим. Да. И крипа сигурно Това може е да накапва. невидимост и оплаша. Или какво беше? Какво каза? Невидимост и страх. Да. Да. Невидимост и страх. Първи епизод. И последен епизод. Не, може Да. има втори. Пием полшенката. 1, 2, 3. Аз съм невидим. Напред, И аз. Васко. Махни с Как полшенката. не отиде, бе? Синта виждам. Ето виж ръката как полшенката лети. Да, виждам та. Айде. Аз влизам във вода. Чакай. Айде. В вода изобщо не се виждаме. Виж, но ако го ударя или ако аз ударя нещо се виждаме пак. Ете. Хайде, ето ги. Тя наубиха Да. един път. И ми Внимателно. взеха диамантената броня Нинджа Плюс. Какво стана? Аз бях бъгнат. Браво. Сега. Махам си всичко, останах само ръка. Много мило. Къде отиде? Аз Аз съм до оная, дето е като нещо като кръжима за животните. Дето имат спалнове. Спалнове! Сигурно са взели спалновите от шопа. Нали? Въй тук е отворено. Аз влизам вътре. Ето го някакво име, но ние сме невидими и никой не навижда. Да. Аз мога да... Тук има честови и е отворено. Да. Ванко, твоята глава, като предишният Да. скин, дето е жена. Това е моята глава, но... Не, наистина ли е моята? Ама там къща ела да видим. Къде се? Аз съм в оная къща на жената. Сещаш ли са? Те бяха клещен. Да, ета. Виж Полшен, виж как държа ръка. Ела, айде ела. Но се виждаш малко, се виждаш от... Като ходиш и... Почакай, ела насам да разгледаме насам. Тук има някакъв човек. Къде бе? Ела, е тук. Къде си? Вътре. В оная малката ли? Да. Вътре съм в оная малката. И държа. Дето е отворена, има една глава отпреди. Да. Аз съм над нея. Къде? Той е... Ето виждам та. Ето. Там има човек. Там има човек. Къде бе? Аз познам. Гледай през такло. Като е за тебе. Виждаш ли го? Да. Ще изпия. Ще изпия още една пошенка, защото на оставаш 37 минути. Остани само по ръка. Омага, вътре има още двама. Да. Трима дори. Още един има. Те са много, бе. Колко е яко да си така не видим и никой да не те вижда, да. Айде да излизам и да ходим другаде. Има ли други хора тук? Хейло! Васко, нали помниш оная къща, където... Ти се виждаш! Нали помниш оная къща, където... Ела. Тук грифахме злато малко. Ама... Кой е грифал така? Не знам. Якто е така. Но. Бягай. Yes. Но. Така стана и предния път. И така стана и сега. И това е малко странно. Че така стана и предния път, но да мирваха. Аз отивам при тях.